Защото Като това че е 16 тази тема за век. Волска България малко е неглижирана от нашата държава и от нашата история. За държавата да не говорим. Аз не знам български държавен, който до ден днешен да е посетил Татарстан. Въпреки че там има партия, която се казва Български национален конгрес. Те се борят, хората много. Първо се борят да ми се махне това име Татарстан, защото те не са татари. Проблемът е, че те са мюсюлмани. От тук идва всичко. И по тази причина много от тях 90-те години искаха да дойдат в България, но тъй като се прецени, че на Балканите има достатъчно мюсюлмани, доколкото знам, държавната политика е била такава, независимо, че по етнос те са българи, много контакти да няма и преселения да няма, въпреки че от Украйна имаме много вече деца, които работят тук по нашите курорти, но с Татарстан, така наречени, ние нямаме връзка. Те са едно малцинство, което е оставено една държава, което наистина е жестоко в 21 век, да продължава това отношение към тях. Ти да искаш държавата ти да се казва България и да не ти позволяват, а да продължават да те смятат за татари, каквито те на практика изобщо не са.